Локомотив София победи като гост Нефтохимик с 2-0 в първи матч от програмата на 28-я кръг в А група. С успеха червено-черните се изкачиха на 9-то място в класирането. Двата отбора направиха скучно първо полувреме, което премина при слънчево време пред около 200 души на градския стадион в Несебър. Първи удар в мача отправи Димитър Илиев от гостите едва след час игра. В 74-та минута все пак нападателят на Локомотив не сбърка и откри резултата за столичани. В 79-та минута след добро центриране на Маркиньос отново Илиев бе точен. След срещата столичните железничари натрупват актив от 37 точки, докато Нефтохимик остава последен в класирането с 12 точки. Зелените признаха, че вече са мотивирани за градското дерби с Черноморец следващата седмица. Виждате, някои не взеха участие. Имате картони, някои имат проблеми, контузии. Подготвяме се за следващия матч. Битката на Бургас. Да. Поздравявам момчета, защото все пак издържаха за 13 дена. Това беше петия ни матч. Вие може би забелязате, че имаше доста голяма умора. Аз имах и проблеми с контузени и наказани състезатели. По време на матча, по времето принудителна смяна.